Аз съм на 9 години. Мечтая да стана моден дизайнер. Обичам да рисувам и да играя с кукли. Искам куклите ми да изглеждат много добре. Искам да й ушия най-красивите рокли. Бих пожелала да имам модна къща в Париж. Мама ми показва също как да изработвам колиета и пръстени от глина. Това много ми харесва. Дано някой ден мечтите ми да се сбъднат. Като бях малка, мечтаях да стана детска учителка. Мечтата ми се сбъдна и ме приеха в институт за детски учителки. Обичам музиката и като малка съм свирила на пиано и акордеон. В детската градина с децата разучавахме различни песни, музикални игри, изнасяхме и куклени театри, които звучавах с акордеон. Сега съм на 70 години и съм пенсионер и си спомням с умиление за щастливите години.